Здравейте, хора! Днеска играем Pixel Gun. Минах всичките нива, но трябва да ги мина с такова, с по 3 звезди навсякъде. И това ще ми е голям проблем. И защото трябва да ги мина всичките с по 3 звезди, за да мога да отида в земята с въпросителни. И ми е много гадно. Сега аз си получих парите, оръжията, сърцата, но ми е много гадно, че трябва да ги мина. Значи, аз бях минал няколко с по 3 звезди, после на някой ги оправих да са 3 и ми останаха все пак доста, но не успях да направя. Сега играем Извинете, че така постоянно не, кой се знам. Трябва да си го взема. Имам малко батерия, така че трябва бързо. Добре, първа точка е за нас. Аз ще си взема малко. Няма патрони, гадост. Не, как не мога да скача? Не! Ох, аз говорим. Аз казвам много. Нека! Защо не скачам? Не стана, не скочи. Не знам защо. И сега трябва да вземем знамето. Но проблемът е да се ударих в чета. Пак стане скромно. Явно ние печелим. И до тук ще бъде приключено.